Бина. Сега към темите от деня и една, може би, добра среща, защото колко често някой, който намери изгубени пари, ги връща. Дете намери и върна изгубен портфейл с половината заплата на жена от Варна. Решихме да разкажем това с помощта на Искра Урумова, която ще срещне всъщност и детето, и жената, доколкото разбирам. Добро утро! Добро утро от Варна. На тази спирка зад мен в събота след обед, жена с малко детенце слиза от автобуса, като в него остава портфейл с половин заплата. Това са всъщност парите за празника на детето, празнуването на неговия рожден ден на следващия ден. Жената е Женя. Тя е до мен. До нея е Николай, който е върнал портфейла. Те се запознаха преди малко тук пред нашата камера. Женя? Здравейте! Какво искаш да кажеш на Николай? За първи път го виждаш? Благодаря. И на неговата майка също, че родила такова достойно момче. Много съм благодарна, наистина. Много малко са хората, които биха върнали. Знаете, в днешно време. Но той ги върна. А, това е портфейла, който е върнал? Портфейла, да. Николай, разкажи ми как видя ти портфейла, какво стана в автобуса? Ми беше един обикновен ден за мен. Качих се в автобуса и просто видях нещо розово на земята. Взех го, видях, че е портфейл. Веднага го предадох на контролърката. Отпогледна ли колко пари има вътре, какво се държи? Изобщо не се замислих за това, просто замислих на кой е този портфейл и колко се може по-бързо да се върне този портфейл, защото знам колко е неприятно да загубиш нещо, което е важно. Мина ли ти поне за малко през ума да го прибереш, да провериш какво има в него? Не ми минава през ума това, защото ме са ми учили така, че нещо, което не е мое, не мога да го взема. Просто... Женя, това разбрах, че са били парички, с които на другия ден ще отпразнувате рожден ден на твоята дъщеричка. Да, така е. На 29-ти празнувахме рождения ден на детето. Благодарение на всички помогнали за това. Да, сумата не е малка. Хората работят за тая сума, принципно. Ти като установи, че го няма портфейла? Ами, проверих няколко пъти чантата си. Просто не можех да повярвам на очите си и много плаках. А когато ви се обадиха? Не повярвах. Просто имах нужда от една секунда да повярвам, да осмисля какво точно се случва. И да, достойни хора има наистина. Ето ги. Той, също така, Тихомир Христов и Еленка Митева. Това са хората, моите герои. Тихомир Христов, също го поканихме да дойде тук. Той е човека, който разпространи съобщение в социалната мрежа с призив останалите хора да разпространяват, за да може тази жена да разбере, че портфейла ѝ е намерен. Много споделяния, стотици споделяния в социалната мрежа. Тук е и контролерката, при която всъщност е бил портфейла. При нея е бил оставен и Женя оттам си го е взела. Здравейте, госпожо Митева. Вие казахте, че не сте поискали, Женя разказа, дори да се почерпите с част от парите. Да. Отказали сте? Да. На мен беше удовлетворението много голямо, когато предадах портмонето благодарение на нашите диспетчери, госпожа Дитка Карагьозова и госпожа Елена Григорова, която ми се обади вечерта късно. Портмонето, когато го намери това прекрасно момче, за което страшно много му благодаря, и каза: госпожо, тук има портмоне. Отворихме го пред пътниците, видях, че има голяма сума парички. Веднага като го отворих, видях снимката на прекрасното слънчице и си спомних за прекрасната майка и за прекрасното дете, с което... Какво видяхте в очите на Женя, когато дойде да вземе портфейла си? Голяма радост, която аз допринесах. За мен това е удовлетворението най-вече от всичко, което това. Много благодаря и на господин Тихомир Христов, който съдейства за това, че пусна по Фейсбук обявлението. Да, с негова помощ много хора са разбрали, но аз мисля, че основният герой в случая е Николай. Той е на 14 години, а седмокласник. Предстои му кандидатстване днес. 2 часа по-късно има изпит. Николай, твоите приятели и съученици какво казаха за твоята постъпка? Разбраха ли? Разбраха и казаха: браво на тебе. Обзето това беше. Питаха ме какво съм направил точно и аз им разказах цялата история. А тези пари, които са били в портфейла, не са малко. Ти с колко джобни разполагаш на ден? Неопределени по принцип. Около 3 лева някъде. 2. Ами сумата в портфейла е могла да ти свърши работа за много неща. Как мислиш? Така мисля, да, окей, ама на мен не ми трябва тези пари. Защото те по принцип не са мои. Аз не взимам пари, които не са мои.
Не вземам неща изобщо, които са мои, които не са мои. На това предполагам, ти учила твоята майка, тя също е тук. Поздравления, госпожо, за детето, разсъжденията му. Вие като разбрахте? Бях много горда от постъпката му, защото от днешно време не само младите, а и ние сме в едно малко по-лошо време живееме и такива постъпки са рядкост. Затова съм изключително горда с него. Ние също се гордеем с Николай, успех на изпитите. Благодаря. И да си пожелаем повече деца на неговата възраст да постъпват така. Има и добри, достойни деца, които знаят какво трябва да направят в такава ситуация. Николай го доказва. Благодарим, Искра Урумова.